Ако си нов шофьор и търсиш първата си кола, значи това видео е точно за теб. Днес ще ти покажем 10 най-добри коли за начинаещи шофьори. Евтини, надежни и лесни за поддръжка. Остани до края, защото номер 1 ще те изненада. Номер 10. Ford Fiesta. Ford Fiesta е идеален избор за нови шофьори. Лек, икономичен и лесен за управление, този модел предлага и добра безопасност. Плюс това, резервните части са евтини. Номер 9. Toyota Yaris. Toyota Yaris е един от най-надежните автомобили в този списък. Разходът на гориво е минимален, а автоматичната му версия е идеална за начинаещи шофьори. Номер 8. Volkswagen Polo. Ако търсиш нещо малко по-луксозно, но все пак достъпно, Polo е страхотен избор. Немско качество, икономичен двигател и стабилно пътно поведение. Номер 7. Honda Jazz. Honda Jazz е супер просторен и икономичен, идеален за градски условия и много лесен за паркиране. Номер 6. Opel Corsa. Opel Corsa предлага евтина поддръжка, добра икономия на гориво и е широко достъпен на пазара. Номер 5. Renault Clio. Френските коли не винаги са първи избор, но Clio е стилен, евтин и предлага високо ниво на безопасност. Номер 4. Mazda 2. Mazda 2 е компактен хетчбек с надежден мотор и добър комфорт при шофиране. Номер 3. Hyundai i20. Южнокорейските коли се доказаха като издръжливи и удобни, а i20 е един от най-добрите примери. Номер 2. Шкода Фабия. Шкода Фабия е перфектен баланс между цена и качество, евтин за поддръжка и с просторно купе. Номер 1. Toyota Corolla. Toyota Corolla е легенда. Супер надежден автомобил, който ще ти служи дълги години без големи разходи. Коя от тези коли ти хареса най-много? Напиши в коментарите. Ако видеото ти е било полезно, натисни бутона "Харесвам" и се абонирай за още класации и автосъвети. В следващото видео ще наблегнем на малко по-премиум марки, но сравнително по-рискови BMW, Mercedes, Audi, Alfa Romeo и така нататък.